Значи обяснявам точно, право, ясно, цигански. Значи, това е най-доброто турнамент аниме, което може да намерите с шоунен турнамент аниме, нещо толкова. Като идея. Рекът of the Ragnarok. Който го знае, знае, който не го знае, сега ще ви обясня. Рекът of the Ragnarok се разказва за боговете, които са били задници винаги, постоянно, събират на митинг, за да може да разберат дали хората са били задници, дали не са били задници, нещо като рекап. И след този значи сме били задници, защото сме се изтребвали, убивали, и сме рейси с един към други, и сме имали много глави практики, един с други, знам, че трябва да бъдем убити, трябва да бъдем лайпнати и всички се съгласяват. Само, че нашата главна героиня, имаме главна героиня е шоунен аниме, невероятно, нали? И аз така си помислих. Брухилда. Брухилда е от немската митология, нещо някак пука, ме пука, аз не, но не ме интересува. Ето си майка. Тя ги предизвика на Рагнарок. Така, самото аниме Река от Рагнарок, митологията, като цяло митологиите, защото не е само една, obviously, не са почти свързани. Изключваме, може би, като цяло герой, боговете и така нататък. Тя ги предизвика на Рагнарок. Рагнарок в анимето е турнамент, който събира 13 човека от историята, също 13 богове от митологията. И които спечелят, ще ни изтребят като кучета. Ако хората спечелят, ще ни оставят като кучета за 1000 години. Уин-уин, няма погледнато. И нашата Брухилда ги предизвика. Само, че тези нещастници малки кораби не се съгласяват и, как казано, се насират. Брухилда, как казано, ги обижда, като ги нарича пилета, кошки и така нататък. Демек стърливци. И Зевс, този Зевс, изглежда като Стефа, да нема и бе. След като чува тази невероятно по-своема новина, той става ултрахорни и той иска да се бие. С решение на чука на Зевс се почва Рекърс of the Ragnarok. И така се спаря файт, но за него ще поговорим в следващия клип. Благодаря, че гледате моите шитни, моите сабскайбър за мен. Виждане до нови срещи.